Здравейте! Днес ще плетем един от най-добрите варианти на ластична плетка – релефни плитки. Тя е с изпъкнали лицеви колони, изглежда много релефно, подходяща е за зимни шапки, снудове, за биета и платки на пуловери и жилетки, а също и за цялостно изплитане на дрехи. Изглежда добре, изплетена с памучна, вълнена или мохерна преща. И така. Схемата на тази плетка е от 3 бримки и 2 реда. Мострата е сплетена от преждела на голд с кука номер 5. Започваме. Първи ред. Сваляме крайната бримка, една опака, наметка. Следващите 3 бримки изплитаме за задната стена веднъж, без да ги сваляме, първите две втори път. Опакова бримка. Наметка. 3 бримки за задната стена заедно. Двете отделно. Опакова. Наметка. 3 заедно лицеви за задната стена. 2 за задната стена лицеви. Опакова. Наметка. 3 лицеви за задната стена. 2 отделно. Опакова. И така до края на реда. Обръщаме от опаката страна. Втори ред. Сваляме крайната бримка, изплитаме една лицева, правим наметка и следващите 2 плюс наметка изплитаме опаково 3, след това опаково 2, аналогично на първия ред и сваляме. Лицева. Опаково 3, наметка, опаково 3, опаково 2, лицева бримка, наметка, опаково 3, опаково 2, лицева бримка, наметка, опаково 3, опаково 2, лицева бримка. И така до края на реда. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако урокът ви е харесал, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!